Какво става, хора? Днеска сме тук с Пупи, Бобчо, скейтборда. Малко сме на скейт паркът. Днеска ще караме. Ще играем Game of Bike. Първо ще загреем. Пупи, кажи здравей. Имаше облечка. Няма проблеми. Бобка, кажи здравей на канала. И така отиваме да загреем малко, ще снимаме някакви кадри и... Yeah. Първи трик за деня. Първи трик за предишните 2-3 дена. Тук идва. Я. Тире граб. Slow motion. Бахти. Я. Грозно. Сега малко кадри на бобката. Така. Фейк и тройка. Е от тук. Така, хора, да снимаме Живко. Първият трик. Браво. Ай. И първа буква за Бупи. Сега ни показвам 360. Айде да го направим на него. Айде. Айде да видим. 360. Супер. Тръгва. И го направи. Да. Кой трик ще кажеш? 180 екзоп. Добре. Пупи, ще бъда гаден. Айде, 180 екзап. Тройката е ерга. Добре. Айде видим 360 air grab. Сега. Нолито менял. Горе-долу до дървото. Добре. Тая рампа. Тройката е граб много. Да, видим сега. И тройката е граб много. 180 хал, 180 фейки обръщането. Добре. Казвам Фибо. На леджа. На мен. Аз съм Б. Няма да пробвам Фибо. Вкус. Сега.
Добре. Трансфер. One foot горе. 180 и тук 180 фейка връщане. Отново. Добре. Не го ли правим? Не. Добре. Не го. Ти какво ще измислиш? Четворка. Кое? Четворка. Четворка? Да. Добре. Няма да видим. Добре. Бъй. Не мога четворка. Бъй. Да. Бъй. Добре. Ме обърна. Добре. Аз се връщам пак до тази линия. Добре. Добре. Yes. Не. Ще пробвам Смит. Смит. Добре. Важен опит. Там да я закрива! Добре. Добре. BIK to BIK. Добре. Последна е златна Точка. точка. Се оплетах тук, брат. Готово. Добре. I'm just gotta go for it, dude. Да, се мръднем. Добре. Няма да пробваш че Смит. Бъни хоп горе. 180 дроп. Не. Добре ти си. Алеп. Лоп, добре. Алеп. Силно! Силно засилай! Майко! Добре. Борем го. Кажи тръка. Смит 180 нещо. Добре. Добре. Добре, айде да видим по пидоришко. И ето го победителя. Добра игра, момчета. Браво. Айде бе. Така, good game. Good game. Очаквайте още някакви клипове. И така ще има гейм байкове още. Това не е края. Още сме ботове. Сега предполагам ще направим още някакви трикове. Колкото да приключим клипа и така. Let's do this shit. Кош направи. Yeah! Say hello, my friend. Hello. Както направи първия? Yeah! И така хора, това ще бъде края. Кажи чао. Чао. Like, subscribe.